Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси, свързани с Формула 1 в момента, в настоящия световен шампионат, както и по принцип с нейното развитие, история и всичко останало. Искам да се спра специално на въпроса на Даниел Димов, който ме пита по какъв начин пилотите от Формула 1 разбират доколко са използвали системата KERS и колко ресурс остава в нея. Как изобщо става работата с използването на енергията от системата KERS. Пилотите разбират по няколко начина колко енергия биха могли да използват още от акумулираната в батерията на системата си KERS. Като най-често срещания начин е с информация, която се изписва върху дисплея на вулана. Ето тук на вулана на Заубер, естествено, че от тази графика няма да се види, но ще имате възможност да я видите отделно, е показано, че в първото поле, точно преди предавката, би могло при завъртането обаче от страна на пилота на превключвателя, който трябва да му покаже точно тази информация, пилота да следи процентното съотношение на изразходвания спрямо оставащия KERS в батериите. Знаете, че пилотите могат да използват до 400 килоджаула енергия, които се акумулират при спирането на автомобила, че могат да използват KERS в рамките на 6,67 секунди на всяка една обиколка. Има пилоти, които натискайки бутона или педала, както е при Ферари на KERS, на DRS-а, натискат отзад върху вулана пилотите на Ферари своя KERS, успоредно по някой път използват и педал и натискане на бутона. Те засичат времето, в което държат притиснат бутона спрямо темпото си в обиколката. И по този начин знаят, че примерно 2 секунди са държали KERS, значи изразходвали са приблизително една трета или малко под една трета от количеството енергия, с което разполагат, което добавя към 80 конски сили в работата на системата. Ако нямат време, примерно, да приключат превключвателя, за да видят точно върху таблото, точно до темпото, с което се движат конкретната обиколка, колко KERS са изразходвали. Това са два различни начина. Значи може да видят директно върху монитора на вулана, който е изключително сложен всъщност един компютър, колко процента изразходват в конкретни момент, или просто следейки движението си в обиколката, натискайки KERS-а, което обикновено се случва на правата, но не само на правите, те знаят, държи секунда, докато превключи или брояча на времето му в обиколката и той горе-долу знае колко му остава. Трети начин, с който биха могли да използват информация за количеството енергия, което им остава в системата, е пряката информация от бокса. Често пъти се случва в бокса, виждайки разликите в темпото в отделните сектори, да съветват своите пилоти да изразходват по-голямо или по-малко количество на конкретно място от пистата. Това пък е информация, която получават от бокса. Примерно изразходва и напълно KERS-а на правата, защото това ще ти даде, да речем, по-добро ускорение, оттам влизане в завоя и какво ли не още. KERS бе замислена като система, която да подпомага изпреварванията. Първоначалната идея беше в рамките на тези 6,67 секунди пилота два пъти в така конкретните състезателни условия, поне два пъти в обиколка, да има право да натисне, да използва половината енергия, за да изпревари по-лесно своя съперник. Но, тъй като няма конкретика в зоните за използване на KERS, тъй като и това е част от въпроса на Даниел Димов, пилотите в момента използват KERS по много различен начин, в много различни ситуации. Примерно в квалификациите често се използва и при излизане от завоите или в загряващата обиколка се товарят гумите така, че да се загреят с допълнително използване на KERS, точно пък при диспирането. Много различни стереотипа на работа с KERS има в настоящата Формула 1, а самите системи KERS са изключително добре развити спрямо онези, които бяха въведени тогава, когато тези апарати, тези системи, тези
устройства бяха добавени в работата на Формула 1. Само ще ви кажа, че ако през 2009 година, когато всичко започна да се използва като пакети в автомобилите, тежеше около 35 кг, в момента теглото на целия кер с батериите включително е около 20-22 кг максимум. Тоест, намалението на теглото е изключително голямо. Мотор-генераторната група, която предава движението към батериите обратно към двигателя, при Рено, например, той е на манети Марели, разработка е към 5 кг. Само батериите са улекотени. Използват се различни батерии в различните състезания. Примерно в Монте-Карло по-голямата част от отборите използват керс с по-малки батерии, с по-малък капацитет, с по-малко конски сили. Нещо, което правеше Red Bull в първите си години на използване на керс, когато изобщо Red Bull започна да използва керс с 2011-2012 година. Капацитета на керса на Red Bull бе по-малък, но батериите бяха по-малки, цялата система беше по-лека. Имат информация пилотите, ако трябва, нали, да завършим въпроса за това колко керс използват, в кой момент, с конкретната ситуация, особено при битка за изпреварване или за запазване на позицията спрямо пилот, който е атакува. Това е много силно оръжие и пилотите, които са на много високо ниво в Формула 1, знаят много добре всеки един момент на правилното използване на керс. Следващия въпрос е на Валентин Казаков, който пък е свързан с системата на пасивния DRS на Lotus, който ме пита защо вече 2 години Lotus не могат да въведат пасивния DRS, върху който работят толкова активно. Всъщност използваха го само в едно състезание Гран-при на Великобритания тази година Силверстон и то само с едната кола на Кими Райконен. Проблема с използването на пасивния DRS е свързан с това, че тази система е изключително сложна за правилно функциониране и даване на добри резултати спрямо множеството конкретни ситуации, които стоят на пистата. Значи, ако пред автомобила, който използва пасивен DRS, се движи друг автомобил, турбуленцията веднага разрушава цялостната работа на системата. Ако, примерно, времето се промени, плътността на въздуха се измени, всички тези дребни наглед елементи оказват страшно влияние върху работата на пасивния DRS. Защото пасивния DRS представлява една изключително сложна, много финно построена система на използване на въздушните потоци, които при определено налягане, при определена скорост променят своята посока на движение. Ако, примерно, при ниска скорост потока, който влиза зад тръбата за въздух над главата на пилота от двете страни, минава по каналите, които са около тръбата към двигателя, излиза над светлината и продължава назад, над дифузиора. При висока скорост същия този поток трябва да тръгне нагоре по структурата, която има форма на банан и да обтече, да излезе в непосредствена близост до задното крило, като изчисти граничния слой там, където се създават вихрите и така се намали челното съпротивление, да се увеличи скоростта на правите. Много елементчета биха могли да окажат негативно влияние и те оказват негативно влияние върху работата на тази толкова финно изградена система, защото няма намеса на пилота в нея, няма намеса на хидравлика, на някакви елементи, които да променят, примерно да има една клапа, която да отвори при определена скорост единия канал или да отвори другия канал, както беше с класическия F-дъп, нали, с коляното на пилота или с ръката, затваряха каналите. Всички тези неща сега трябва да се правят единствено и само от вътрешната структура на автомобила и това се оказва страшно, страшно сложно за изработване и за използване. Идеята е добра, резултатите не са никак лоши, но между това, което се случва в аеротунела и това, което се случва на пистата, разликата е много, много сериозна. И затова е трудно да се осъществи и доброто използване на пасивния DRS, което обаче не означава, че няма да се случи. Ето и Мерцедес продължават с опитите, на Нюрбургринг имаха отново пасивен DRS, нова разработка, не тази, която беше от миналата година. Red Bull имаха много хитра
разработка на пасивен DRS миналата година. DRS, при който като се отвори самото крило с натискането на изобщо на DRS-а от страна на пилота, през отвори в страниците на крилото се подава въздух, който обаче обдухваше долното крило, това, което стои над светлината и всъщност държи цялата конструкция в долния край. Много варианти има и аз съм убеден, че опитите ще продължат, защото всяка десета от секундата е много важна, а с DRS се постигат именно подобни ефекти. Още един въпрос на Валентин Казаков. Смятате ли, че след като бъде отворен аеротунела на Ферари, ще има подобрение в резултатите на Скудерията или липсата на идеи в конструирането на болидите е големият проблем на Ферари? Мисля, че със сигурност отварянето на аеродинамичния тунел на Ферари в Маранело ще помогне за развитието на автомобила за 2014 година. Най-малко изработването е на един детайл и бързото му изследване в тунела носи печалба във време, нещо, което е изключително важно в настоящия свят на Формула 1, дори не сезон, просто важно е за всеки един световен шампионат бързото развитие на колата. Дали и доколко работата ще помогне за подобряването на скоростта на Ферари, вероятно ще има своето значение. До каква степен обаче ще е решаващо това значение е по-трудният въпрос, според мен, защото действително липсата на добри идеи, липсата на решения, които останалите екипи да следват, нещо, за което също има специален материал в последния ни брой, е големия проблем на Ферари през последните години. С идването сега на Джеймс Алисън, мнозина се надяват, че тази картина ще се промени, че Ферари ще има своите оригинални идеи, такива каквито Джеймс Алисън имаше в Лотус, ако щете. Да, не всички от тях проработиха, но тези ауспуси, които бяха в предната част на кутиите за радиаторите, решенията от тази година в областта на окачването. Всички тези елементи имат своята роля. Това ще бъде решено като проблем в следващата година. Много е трудно да се каже, защото действително оригиналните идеи ще имат отново ключово значение, а Ферари до момента не разполага с тях през последните сезони, но пак казвам, идването на Джеймс Алисън, промяната на структурата могат да доведат до нови идеи. Но от ключово значение за успеха няма да бъдат вероятно толкова идеите в аеродинамиката, нещо, в което Red Bull бяха лидери през последните няколко години, а ще бъде в не по-малка степен използването на задвижванията, системите за задвижване, новите двигатели и цялата тяхна периферия, далеч по-големите системи, KSS и така натам. В тази посока обаче чувам и така, че е доста любопитна информация от Италия, че Ферари изостава много сериозно. Ако това действително е вярно, то тогава и най-добрите идеи на всеки един от хората в Ферари, в механичния или в аеродинамичния департамент няма да окажат съществено значение, защото се говори, пак казвам, няма сигурна информация в тази посока. Говори се много усилено, че Ферари имат сериозни проблеми с прекалената консумация на гориво на техният нов двигател, който е за следващия сезон. А това означава практически невъзможност за битка в следващите шампионати, защото горивото ще бъде лимитирано. Говорихме за това по време на предишните ни срещи. Ако ти имаш прекалено висока консумация на гориво, ти просто или трябва да се движиш прекалено бавно в състезанията, за да ти стигне горивото, или то просто няма да ти стигне. Ти можеш да си най-бързи и да завършиш пет обиколки преди останалите в края на пистата. Тъй, че това е по-големия проблем и по-голямото притеснение, доколкото наистина разбирам от хора, които имат добра информация от Ферари в настоящия момент. До началото на следващия световен шампионат има страшно много време и вероятно този проблем ще бъде решен. Дали тази информация е коректна, може да се
как да кажа, може да се спекулира твърде много, защото по същия начин пък изтече информация колко по-силен бил двигателя на Мерцедес, над 100 конски сили спрямо останалите. Нека да видим наистина какво ще се случи. При всички случаи връщането на Ферари в собствения аеротунел ще помогне за тяхното развитие и успехи през следващата година. И последен въпрос на Валентин Казаков е кога Red Bull ще спрат развитието на своя автомобил при положение, че има толкова голямо превъзходство и ще насочат усилията си към 2014 година. Аз мисля, че и те вече в огромна степен спират с развитието на колата си за 2013 година, така както се случи и в Ферари, особено след Гран При на Сингапур, където всички видяха, че Red Bull са просто недостижими в настоящия световен шампионат. Ферари твърдо решиха да насочат всичко към 2014 година. Red Bull пък има толкова голяма предина, че едва ли ще позволят на някой да ги застигне. Все пак всичко се случва, нека да не избързваме. Факт е, че най-силните оръжия на Red Bull, използването на автомобила им като аеродинамична ефективност, използването на изгорелите газове за притискане на колата към пистата, дават феноменални резултати. Унази обиколка на Фетел, след като автомобил за сигурност се прибра и той избяга на всички останали с повече от 2 секунди, беше повече от впечатляваща и показателна за това как работи Red Bull. До каква степен само с една бърза загряваща обиколка те успяват да загряват гумите по-бързо от всички останали и след това да са много, много по-бързи от останалите. И пак във връзка с гумите, още един въпрос на Александър Стоянов, който ме пита до каква степен според мен е повлияла на разпределението на силите, смяната на смесите на гумите по средата на текущия сезон. В определен, но не малка степен повлия смяната на гумите в тази годишното световно първенство и то по посока на нека да не използвам груб език, но по посока на улеснение в някаква степен на успехите на Фетел, защото Red Bull имаха доста по-големи проблеми в началото на шампионата с използване на гумите, но след тяхната промяна очевидно отново използват по най-добрия начин промяната. Докато други отбори, като Force India, например, действително загубиха преднина, която имаха спрямо своите преки съперници в средата на класирането. По време на състезанието в Монца говорих с Отмар Шафнауер, ще направим това интервю за следващия брой на списанието. Отмар Шафнауер не криеше своето разочарование и така с доста остър тон коментира тези промени в гумите, като каза, че Red Bull са работили цяла година по своята аеродинамика, по нейното изчистване, подобрение и всичко останало, докато неговия по-скромен тим е решил да инвестира в работа на окачването с гумите върху 8-точковия стенд. Получил е едни много добри резултати и в първата част на шампионата тази година Force India бяха наистина невероятно бързи на много голяма част от пистата. След това гумите бяха променени и според него Red Bull отново взе предимство, докато Force India трябваше пак да търси начин да заработи добре и с новите гуми и отбор с по-ограничени ресурси не би могъл да си го позволи. Тъй, че смяната на гумите, било тя наложило се заради многото проблеми, които имаше с тяхното използване, в огромна степен бе използвана по-добре от едни отбори и не толкова добре от други отбори. Пак се връщаме и на политиката, защо тя бе наложена, какво трябваше друго да се промени, освен самата смес на всяка една от гумите. Дълги, дълги, интересни въпроси за коментиране. Благодаря ви за вниманието. Ще бъдем отново заедно с вашите въпроси след Гран-при на Корея.